Почти 9 години след първата копка, Арена Бургас е на финалната права. Първата зала в България, която ще може да приема европейски и световни първенства по лека атлетика, ще получи акт 16 до един месец. Това обяви служебният регионален министър Иван Шишков, който е направил инспекция на съоръжението. 20-30 дена, може и по-рано, се надяваме и до 15 дена, да могат да приключат. Разбира, ще бъдат проверени всички документи, които са изготвени от надзор и от строителя. Надявам се в оперативен порядък да няма проблеми и да може да съвсем скоро и държавата, и община Бургас да може да ползва залата. Следващия път ще направим една обиколка на пистата.